нормални. Хело, дечки, аз съм Супервуд, продължаваме Вайн со Минекрафт, со Майнкрафт само така. Сега по-бълмо слушайте, зато малко ми беше далече на микрофонът. Я го кире. What the heck? И сега Вайн, ойме, първо да спиме, кира, кова си рифон поинт. Е, сега, първо да викам. Ева, ева! Ева да спим. Защо? Първо, зато е Нокия. Кремето да заспаме. Е, дечки, сега да викам, зато кире. От нов акаунт играй, тука си намести онски, той фенси. И мати му го пира на... Ама само бутаме по матрами. И сега, ой ме, вайди... Зомби вилиджер! Добро, е сега, вайди, ойме да майниме диамант. Значи, Вадин, трябва да дойме да бъркме диамант. А що трябва да дойме да найдем пак диамант, имате Вайн, Вайн, не да бе? По мен иде. Бегу. Не! Добре. Браво! Сам трябва недрайт, бата, аз съм по недрайт, ай чао. Не, добре, Кире, ой, не трябва. Не, Кире. Чао, ти да направиш то enchanting table, то ти... Ей, аз, ай, ета, не трябва enchanting table. Оти бах ми трябва портен и ефишенци, оти пихи цукне... И айде да влеваме да майниме... Пикиксът ми е по-слаб от Майкъл Джордан. Име вода тук... Ядейн! Кой удак се свалива без Ладейн, ако ти мен... Ладейн. Без Ядейн, ако ти мен не знам, само аз. Ей, кварц! Сега... Веки клем диаманти, веки... Дечки... Я съм най-як, абе, я съм най-як, бе, дечки, е! Стой само, я съм по-яко теба. Да направим голден нагет, то... Голден нагет. Така, така... Имах уж един голден нагет, дехи имахме хит. Тут. Айде, тут. И... И ой ме! Еее! Ай право тук се фърни ме с тези. И пак забравих един. What? Уже в бонс. Не. Царя, аз съм много як тук. Сега пак я умрам, дечки, сега пак... Добре, ще... Сега давай на маната, само ще ми трябва най-тържи. И отмам тук е, скелетон. Слен таков е мой. Добро. Добро. Дечки, аз тук знам още памто ги видех диамантите, яй ги диамантите. Колко това съм, аз съм. Бате, батка, ти много? Ancient debris! Бате... И да си имам редстон? Кире? А? Да си имам редстон? Не знам, не, защото не... Дем слади, зими. Ти ни трябва за арморът коки, да ви имам. Е, да, стой си! Ай, как ми текна сега, защото се слимнах. Ки си имам, дечки, редстон? Сега ни трябва да си enchanting table. Таман, имах два диаманти там, найдех. Добре, имах ми 4 в честа, колко ще мисля? Колко не трябва? 5 обсидиан! За enchanting table, 5 обсидиан! 4! Окей. А, да, и една книга! Да, 4, добро. Един, сега бройме, сега бъде втор. Айде! Айде, кърши са! Ай, браво! Добро. Два имаме!
Мали, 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 мали! Две партии на Ancient Debris. Що? Може, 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 може. А колко пе... Дай, може, 6 треба. Нищо не съм. Добро, нищо, нищо. Па слушаш, Любо? Не. Сега? Да. Уба, па слушаш сигурно. И да сабат не. Е, не знам, шо ти е. Аз, у мен микрофонът ми е отно до уста. Кога кажа сега, то слушах добра, ама. What? Стой, така се правше? Да, е добро, три. Сега бук не треба ледър, ай, ой, ме да тепме крана. Не треба ледър, аз имам веке направено. Книга? Да, обах си имаме книгички, в честно. Ау, да бе, лоле, дечки не държава, Бога, правиме супер. Ай, берем ки, имаме пейпер. Така? Никола? Кажи. Колко... А, кой левел си? 18. 18? Да. И аз съм 14. Окей, стой. Така... Така мисля... А, и книга, не замах, стой, книга, дек... Тук не гледам, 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 Е, ние бате, ние взимаме таков, ние правим enchanting table, а не знам ние дали имаме лапис. Управо си. Готова enchanting table има, добро, има. Ако виждаш у вас, ако виждаш enchanting table, то знай за тази да прави. Ай, малко ще да оставам работа, защото не ми трябва в момента. Значи, во, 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 Те да стигнем 20 левел и ке се върнем. И това. И аз ще наберам голд от Netherroot. Е, добро. Мисля, но ти имам доволно гол. Окей. И супер. Сирвай, гледам диаманти. Ей, тук има. Ей, да, набери... Набери... Диаманти, да, се дуплицираме. Чеки. Бат, стой. Набери... Айде, бе. Набери 25 диаманти, от на мен ми трябва нов даймонд сет. 25 я се меди. На мен ми трябва 25 диаманти от и... Ей, видех! Само да няма из... Не, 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 не. Не! Вау! Не ли дарки знам са върху? Това бута бахбър! Ай, кюм, върху бута бахбър. Моли, инжин, добри! Не, аз не ом са ба тут ба, аз сега с първо ки покох ми. Не, ми това да е. Право, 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 право
Аз имам сега пак Ancient Dream, дай се върви така. Имам 7 Ancient Dream. Аз от тя конца. Ей, не кради бе! Крафтам само, дай! Бак, дай аз си крафтам, дай! Сега... Повелята само ова го имам. Ева, и там ги оставих ти. Дай ми скрапавко, дай ми скрапавко. О, дай ми сега. Дайте барбар. Имам хвана и скол. Шута прав ме. Айде, ой, бърки, още аз тук ки бърку. Окей. Стой само да вземе. Оти, кол, и мне кол. Не. Оти, суротен флеш. Шок, ми дай на пейкицу. Стой аз дому лапис да беру ми диамант. Ай, дайте. Ево свари, ай. Стой, а ти ой надоле, аз тупки бърху, за ти доле. Бек на едната страна, ой ти ся на левта. Я стой колу. Че е малко, много коча. А и... Това е нашия от кейв, не ли? Да, да. В това ще го купам. Бата, аз се тепам против зомби. Царе, най-дълго ми трябва лаписа и диамант. Буквално копам айрон под айронът лапис.
Ако е стварно един, аз от теб. Не един. Повеки е добро. Елп! Не мом да дум, най-ждърдексум, най-ждърдексум. Аз съм скоро умър. Арно, депо сега, аз имам бърм лапис, колко имам? Бата, аз съм най-надоле. Аз най-ждърдексум, дори, като се свалюваш, не баш най-надоле, на толкова ти второто, и скрос на лево. Браво, Крипер, на това ще му помогна. Дали си това, за теб, дете стой. Бата, аз съм скоро дед, ай хелп. Стой, за теб помогу, стварно не. Нечко мора да си дадам, се извинам, ама мора за вас във всяки го. И си дадам, за те вие не гледайте, аз всяки гледайте. Ауу, тук как и се влезе в вода. Мора Water Critic се бъде. Овино сърце сума, им ще едно, дев зомбина, гей, топак сука. Лапис. Зими. Не бе най-твиш, леле. Такво. Сега до дечки влезме. Ай-ай-ай-ай. Успя. Е, дечки, гледайте. Гледайте. Супер. А, може би такво. Ай, сега за мен. Това е нещо най-убаво. Тука немаш... Я с диаманта сега ти колко. Леле, дали сега един саат сега треба? Дечки, сега най-нешо, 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 ти треба е Fortune 3 и Efficiency 5. Знаеш колко скоро копам сега под вода? И бата един беш. Тук как не дам диаманти, вон. Е, тук мога. Аз пък ти нямаш колен копам. Лапис има много. И аз сега дип след копам, пошова. Ми и аз. Съм сега, я ба. Вашите как ма аз копам, не одам по кейвърта, аз копам. Ствар. Сега замисли дейте от издоле лава, ама вода има сега. Леле, ми трябва долфин с грей сама и сега много да не си дам. Колко диаманта имаш ти? Нула, не имам найдено. И аз имам 4. Диаманти. Супер. Чуях на вибър, ти стига порт! Не чуя. Стой, вода ми скупам да вим толкова такия. Имам бата с порки от еки стекер. Стекер за найс. Лапи съм я сега ще взем порт. Е, добро, вонко от вода сега по-бързо може и таков. Ще ми трябва дечки сега най-нега диаманти. Диаманти. Но под вода, защо толкова нема ич диаманти? Дек дом, я над вода, долу, долу, как ще беше? Я спаям скоро и на ум. Стой се, в друго нещо ги изпадвам, в друг нещо ги изпадвам. Да. О-хо-хо! Не, сега ако умрам с теб. Не, сега ако умрам, вот сега, какво си сега много? Не, сега, метър, метър, тета гледам, метър, метър, тета гледам, само я вие ми гледам. Теб не се храмниш. Сега ако умрам, значи ствар. Тука немаш у небо. Не може да нема да иди толкова диаманти. Не, аз съм едно сърце. Кира, защо Ротен Флеш отича нема хиле? А? Ротен Флеш отича нема хиле, а ме има пукат. Вие. Шо? Диаманти, диаманти! Нищо, нищо, Ротен Флеш отича. Аз имам 18 диаманти. Браво, аз сега всеки ми бият първите, сега ще ги новим. Сам така му вълна майн. Как ти се слим на място доле? Значи видех диаманти,
Не съм да ги изпущам, ама как е с Ливно? Първо и първо, стой да взема малко блока, да изпричим го там. И да копме така да видим мъжки найме. Не, не бе, не. Сега пак има пулке. Добро. Ням веке ротен флеш, той е лошо. Ай, пука. Диаманти. Я диаманти. Имам 26. И аз имам доволно. Ти имаш 26. И аз имам 2. Я още видя, я още видя. Колко имаш? 2. Все още ги мушки ги взем. Мушки не ги взем. Колко диаманти имаш? 2 ти викам, 2. Още горе, още видя. Болно е тука. Още! Само как и се качвам. И аз са ловим да се отепвам, за да се върнем до пас. Може не трябваше баш да бил да се. Па да, не трябваше. Не, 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 ки се взем я така, ай, ки съм. Що беше този звук? Дайте сай некои ейшен сит ноги. Сега, не ми. Стой се, още ти не имаше, тек беше не знам. Ако изгубих се от теб. Шо е то, то не е диамант там. То е зон. Уау, го изгубих, чисти. То, стой се сливна. Браво, не че много бех як. Я откирал уже 3 диаманта тут. Я один чанти, потому что пикет шоу им. Эфишенси! Эфишенси один им! Эй. Ты это лошо? Не лошо, а мне не добро. Клей сафайер аспект. Нокбек! Нокбек им! Шарп. Ти трябва с това да го направим. Ай, не е толкова. Върам венчанта ни. Стой да ми има дали първи работе. Видиш ли аз гляди? Видя он. Стой да ми има. Ти да бериш как сикът. Дърва. А? Ой, бери дърва. Ай, сега. Какви, мило, какви? Аха. Защо? А? Защо, защо? Оти, има нула. Ай, не, не, не. Да, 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 да
Най-добро. Сега. Айде го направих. Бат, само ефишенси един. Са на някакъв тъгън танкър на екран. Ефишенси он брекинг, добре. Кира, аз имаш добре. Не, не, тъпете ти ги изкарам, ти скърпам на тебе. Ке телепортирам от тебе. Не, бе. Как-то нема ништо, не може. Ай, ако можем, че да бърваме един чест да найдем. Вземи сам тези. Ело, сега бе твия мога. Сега ти тези по всеки. Вземи сам, няма ни тази чест. Не, ти ич чудо. Бак, па нема нищо тука. Бак. Мали, спайдер спаунер. Спайдер спаунер. Па я там бегу. Мали, колко сме. Чест! Риптайд! Риптайд! Ай, я не чест лутах барма. Телепортир модно. Оди и телепортир, ма не прави нищо друго. Е, най-шо ги, нека се помогна, как ми телепортирам аз. А?
Що? Кира, я. Апгрейд за такова патърн. Добре. Дай да добивам и аз. Магма крим. О, ещо да прида, един им ще съм. Да се маха. Леле. Леле! Надоле има уж, так се рипна. Там стоя, оди ти и мен от теб, дай аз от теб. Чест. Бързо! Али, дай да улесна го. Що се пак е умрава?
Как им лесно? Не мога да изпадна, мама! Бабо! Ma ne trombate. Voi mi sono caduto, dai. Найдехи аз. Гол блокъм! Никола, бързо, я аз умирам. Под нас? Шо? Иначе бабче укладех и аз нови тази. Пак то ми се стихи. Тук те към мен исто пулка, качею съм тази. Абак тук, всекъде има гол блока. Никола, Лея, вие блокаве в пасичките до них, значи тук има гол блокаве. Я тук кут, например, я тук има. Я тук много блокаве. Я тук им пасочки. Я съм го спектейтър. Okay.
Nisam od Vortex Network, od Adventure Space. Lutana. Pa te. Ja ipak patički. Šo? Ja mám. Продължаваме и друг, продължаваме и... Обе! Okay.